Промяна. Как успешните лидери постигат целите си, въпреки пречките, неуспехите и застоя? Пати Азарело. Резюме на книгата. Каква е основната тема на книгата? Промяна е издадена през 2017 и учи читателите как да направят дълготрайни организационни промени. Моделът на управление, който Пати Азарело предлага, помага на бизнеса да преодолее редица проблеми, като се започне от песимистично настроени служители и се стигне до приоритизиране на задачите. Това е нещо повече от обикновен процес на реформа в една компания. Авторката предлага 4 начина за постигане на дълготрайна промяна. Първо, преминаване през средната фаза на промяната с ясна и конкретна стратегия. Второ, създаване на организационна структура. Трето, проява на смелост и решителност от страна на лидерите за постигане на промяната. Четвърто, въвличане на всички служители в мисията и целите на организацията. По този начин промяната става неразделна част от фирмената култура. Моделът на Пати Азарело е нещо повече от обикновен процес. Това е най-сигурният начин за постигане на дълготрайна реформа. Какво друго ще научите от книгата Промяна? Много често хората имат блестящи идеи, които нямат търпение да осъществят. Те мислят, че всичко, което трябва да направят, е малко организационна промяна и бум, след много кратко време ще спечелят първия си милион. Да, ама не. Съвсем скоро тази блестяща идея се удря в тухлената стена на реалността. Докато се опитвате да убедите мениджърите и служителите да ви последват, започвате да изпитвате съмнения, неприятности и дори страх. На всичкото отгоре започват и проблеми с комуникацията. И така, как да се измъкнете от този капан и да превърнете своята идея в успешно бизнес начинание? Книгата отговаря точно на този въпрос. Читателите ще научат кои са уменията, необходими за осъществяване точно на тази промяна. Някои от тях са дългосрочно планиране, разпределяне на ресурси, изграждане на екип и т.н. Успешните лидери въвличат служителите си, като разкриват по-голямата картина и показват, че се интересуват от промяната. Ако някой ви предложи $250 за да пробягате маратон, може би и ще се съгласите. Ако обаче ви предложат дребна сума пари, като например $10, едва ли бихте го направили? Когато обаче бягането на този маратон допринася за някаква добра кауза, като лечението на болни от спин или рак, например, със сигурност ще се включите, за да помогнете. Нали така? А защо това е така? Според авторката, мотивацията много често надделява над парите. Така че, за да мотивирате и ангажирате екипа си, трябва да си поставите цели, които имат смисъл. Да, това означава да покажете на служителите си по-голямата картина. За да направите това, е необходимо да разговаряте със своите подчинени. Това може да стане по време на обяд или по време на среща очи в очи. Инвестирайте време, за да научите как вашите служители се чувстват по отношение на работата, която вършат, и как тази работа помага за цялостния успех на компанията. Когато служителите са ангажирани с дадена дейност, те не само поемат повече отговорност, но и решават проблемите сами. Също така допринасят за повече идеи и прозрения, които могат да помогнат на компанията. Така че, когато служителите ви предоставят информация, отделете им цялото си внимание. Няма да съжалявате. Вашият екип няма да застане зад мисията на компанията, освен ако вие, като техен лидер, не сте изцяло отдадени на нея. Пати Азарело смята, че когато лидерите се вълнуват от целите на организацията, то служителите не само че се вдъхновяват, но те показват и своята собствена ангажираност и мотивация. Средната фаза в модела за промяна е изключително важна. Спомнете ли си, когато взехте решение да тичате всяка сутрин? Нещата вървяха толкова добре в началото. Водени от мечтата си за по-здравословен начин на живот, вие ставахте рано, обувахте маратонките и навъртахте няколко километра.
Скоро след това обаче започнахте да пропускате сутрешното си тичане. Първо останахте вкъщи само за един ден, после за два и неусетно вие успяхте да пропуснете цял месец. Точно това авторката нарича средна фаза. Това е този период, който следва първоначалното вълнение и стои преди дългосрочните резултати. Много хора позволяват на тази фаза да ги откаже от това, което вършат. За да преминете през средата, трябва да спрете и да установите малки, ясни и постижими цели. Авторката предлага всеки човек да си зададе два основни въпроса преди да продължи напред. Тези въпроси са: първо, какво ще се случи, ако постигна целите си, и второ, как би изглеждал успехът. Освен да направите целите по-конкретни, като зададете тези два въпроса, вие също така трябва да определите малки временни мисии. Да предположим, че имате дългосрочна мисия. Например, тя е да имате повече продажби и до края на годината да удвоите печалбата си. Авторката смята, че за да постигнете тези свои цели е необходимо да зададете подцели с по-кратки срокове. Една такава подцел може да бъде да сключите 10 нови сделки този месец. Този краткосрочен план ще ви помогне да преминете през средната фаза и да достигнете до финалната линия. Добрата организация е ключът към успеха на всяка компания. Според Пати Азарело, организацията на работата е изключително важна за постигането на целите. Авторката предлага създаването на така наречената организационна диаграма. Всеки, който иска да постигне по-добри резултати, може да я използва. Организационната диаграма дава яснота къде настоящите служители могат да бъдат най-полезни и колко нови работника трябва да бъдат назначени. Какво трябва да направите? Вземете лист хартия и опишете идеалния екип, който можете да създадете. За да постигнете добри резултати, имате нужда от хора. Те са най-големия ресурс, който една организация може да има. Затова е необходимо да изградите добър екип, ако искате да постигнете своята мисия. Какво предлага авторката? Запишете имената на служителите, които имате в момента, и тяхната роля в компанията. След това опишете отговорностите и задълженията на всеки един. Накрая създайте необходимата организация, за да постигнете нужните резултати. Не забравяйте да споделяте с екипа си всичко това и уточнете ролите на всеки един по-отделно. Пати Азарело съветва всяка позиция да бъде ясна, а задълженията точни и конкретни. Потърсете мнението на служителите и заедно открийте оптималния вариант на организация. Ако е необходимо, преструктурирайте съществуващата организация, за да постигнете по-добри резултати. Лидерите трябва да ръководят екипа си смело и с постоянство. Много често служителите се уморяват и обезкуражават, когато минават през затруднения. В такъв момент се чудят кога ще видят дългоочакваните резултати. През този период на застой лидерите трябва да бъдат смели и да мотивират своите служители. Членовете на екипа могат да бъдат измъчвани от съмнения и страхове, но в такъв момент успешният мениджър знае как да се справи. Вместо да бъдете парализирани от същия страх и да се връщате назад, трябва да приемете всичко случващо се и да продължите напред. Ако ви е необходима помощ, потърсете други експерти и ментори, които могат да ви дадат добър съвет. Авторката оприличава желанието за промяна на връх Еверест, а съветниците са шерпите, без които ще стигнете доста трудно до върха. Успешните лидери трябва да бъдат смели и твърди в решенията си. След като започне промяната в организацията, връщане назад няма. Много от служителите ще недоволстват срещу направените от вас промени, но вие трябва да отстоявате позициите си. Ще видите ползите от всичко това, само ако останете твърди и приложите всички необходими промени. Тогава ще постигнете и дългоочакваните резултати. Всички служители трябва да приемат промяната като своя собствена задача.
Колкото и да е смел и решителен, един лидер няма да успее да преведе своя екип през средната фаза без активното участие на служителите. Включването на всички в този процес е изключително важно. Поговорете с екипа си как промяната ще помогне на компанията да процъфти и да се разрасне. Това ще ги насърчи да участват във всяка една реформа, която вие предложите. Когато членовете на екипа започнат да говорят за промяната като за нещо, което наистина искат, това е знак, че настъпва ново начало. Стратегията на компанията е приета и е станала част от мисията. Според авторката, добър начин да накарате служителите да говорят един с друг за промяната е като създадете необходимите места. Това могат да бъдат блогове, форуми или страници в социалните мрежи. Пати Азарело смята, че когато промяната започне да се случва, лидерите трябва да изтъкнат предимствата й. Това включва две неща. Първо, всеки трябва да може да види какво е променено и второ, да бъде свободен да говори за направените реформи. Това ще насърчи служителите и ще доведе до по-нататъшни действия. Създайте атмосфера на доверие между вас и вашия екип. Общувайте с всеки един по-отделно и дръжте служителите си в течение на нещата. Според авторката, хората не са безчувствени машини, а същества със собствени надежди и чувства. Изграждането на доверие в екипа започва с общуване и провеждане на различни срещи. Подобна лична комуникация помага да се определи какво наистина притеснява служителите. Важен момент в комуникацията е това да държите всички в течение на случващите се неща. Даването на информация въвлича хората по-навътре в нещата и им помага да се координират помежду си. Пример за това е курс по предприемачество, предлаган в университета Монмът в Ню-Джерси. Студентите са разделени по интереси на 4 групи – маркетинг, продажби, производство и разработване на продукти. Всяка седмица ръководителите на даден отдел публикуват актуализация на състоянието на курса. Това става в специално създадена за целта онлайн платформа. Студентите от 4 отдела са длъжни да прочетат какво пише в тази публикация и във всички коментари под нея. Според професора, структурата на курса се фокусира върху комуникацията и споделянето на информация. Точно това е, което обяснява забележителния успех на студентите. Съветът на Пати Азарело е лидерите да бъдат колкото се може по-комуникативни и отворени. По този начин промяната може да се превърне в реалност много по-лесно. Кратка биографична справка за автора. Пати Азарело е консултант, публичен говорител и автор. Заемала е длъжностите главен изпълнителен директор и бизнес съветник. Има повече от 25 години професионален опит. Нейните 2 книги «Промяна» и «Възход» са изключително популярни както в Съединените американски щати, така и по целия свят. Пати Азарело помага на много компании да подобрят работата си и да разгърнат своя потенциал. Ако искате да прочетете цялата книга «Промяна», можете да си я закупите чрез бутона «Купи» на приложението «Бързи книги». Предизвикателство за това как да започнете промяна във вашата компания. Пати Азарело предлага 4 начина за постигане на дълготрайна реформа в организациите. Първо, преминаване през средната фаза на промяната с ясна и конкретна стратегия. Второ, създаване на организационна структура. Трето, проява на смелост и решителност от страна на лидерите за постигане на промяната. И четвърто, въвличане на всички служители в мисията и целите на организацията. По този начин промяната става неразделна част от фирмената култура. Моделът на Пати Азарело е нещо повече от обикновен управленски процес. Това е най-сигурният начин за постигане на дълготрайна реформа. Нашето предизвикателство към вас е да започнете промяна във вашата компания още днес. За да направите това, следвайте съветите, които авторката предлага и скоро ще постигнете дългоочакваните резултати. Първо, покажете на служителите си, че самите вие се интересувате от промяната. Второ,
Преминете през средната фаза и не оставайте в положение на застой. Трето, създайте добра организация, защото тя е ключът към успеха. Четвърто, ръководете екипа си смело и с постоянство. И пето, изградете атмосфера на доверие между вас и вашите служители. А сега е ваш ред. Следвайте модела за промяна на Пати Азарело и скоро ще постигнете дълготрайни резултати. Като лидер, водете останалите, като им показвате личен пример и почтеност.